Снимките на документалния филм «Театърът там» са правени по време на репетициите за една от най-успешните постановки на Общински театър Любомир Кабакчиев – оркестър «Титаник», режисиран от Димитър Стефанов. Според него, най-големият плюс на този филм е откровението на героите. Това е един откровен разказ за един по-различен театър, който има по-различен пулс с тревогите, неволите на актьорите зад кулисите, преди да излезат на сцената, радостта от аплодисментите на зрителите. Защо правим театър? Защо правим тук театър? Тъй като Общински театър Любомир Кабакчиев е един от малкото театри, които са общински. Тоест това означава, че гражданите на града имат необходимост от театър. И това беше любопитно в така един век, в който комерциалното ни е завладяло, материалното ни е завладяло, защо имаме нужда от дух. Така и сме се опитали по възможно най-откровения начин да разкажем тази история. На този театър, който може би хората в София или във Варна или в Пловдив не знаят за него, той съществува и той има своите полети, своите страсти, своите мечти. Ами ще видите във филма, не бих искала да издавам много, тъй като е документален филм и са много откровени отговорите. Всъщност това е най-големия плюс на този филм. Ние нямаме претенция той да е високо киноизкуство, напротив, това е един откровен разказ за един по-различен театър. Във филма в рамките на близо 60 минути, в различни интервюта са споделени различни гледни точки за културата и изкуството, паралелен поглед от артистичния състав на театъра и неговия директор, казанлъчани и кмета на община Казанлък Галина Стоянова за театър Любомир Кабакчиев. Филмът е дипломна работа на две студентки, завършващи монтаж и операторско майсторство в Благоевградския югозападен университет. Предстои и закрита премиера на новия документален филм.